За последното денонощие са 53 потвърдените случаи. От тях в болница са 25. Изследвани са 1163 човека. До сега 52931 са направените проби, т.е. 7562 на 1 милион население. За София 19 случая, от които 12 са в домове, в социалните служби. ВМА са настанени двама, Света Ана един, в БАО Самоков един, 15 са амбулаторни. Ямбул 12 души, Пазарджик 5, Плевен 5, Перник 4, Бургас 3, Благоевград 2, Враца 2, Кюстендил 1. Медицински персонал има един нов случай, стават 192, пак се запазва този процент 11%, където е една медицинска сестра от Пирогов. Излекувани са с 24 повече, 384 са излекуваните, 22%. От тях в Пирогов 5 медицински персонал, ВМА 1, Рези и София са подадени 9 човека като вече отрицателни, Ямбол 1, Смолян 2, Кюстендил 4, в Сливен 2, от които едната е също медицински персонал, медицинска сестра. Починалите са с 2 нови случая, 84 са общо, 4,6% е смъртността до тук. Един мъж на 67 години, УМБАЛ Велико Търново, с придружаващи заболявания диабет и карцином на пикочния мехур. Един мъж на 70 години в МБАО Ямбул с хронично обструктивна белодробна болест като придружаващо заболяване. 353 са случаите настанени в болница, от които 38 са в интензивно отделение. Заповядайте за въпроси. Добро утро. Първия въпрос, пик от пик е въпроса. Лечението с плазма, на два пъти казахте, че добре повлиява на пациентите. Как се чувстват тези пациенти? Продължавате ли да го прилагате? И доколкото дочухме Пирогов, виждам, че професор Болтов е тук, също има интерес от въвеждането на това лечение. Има ли го и в други лечебни заведения? За сега това лечение се прилага само във Военно-медицинска академия, поради това, че имаме собствен кръвен център и възможност да набираме доброволци, преболедували с антитела. Беше приложено при двама пациенти. За съжаление, преди 3 дена почина единия пациент, който беше в по-леко състояние, но с придружаващо заболяване левкемия и химиотерапия. Другия пациент, който беше в тежко състояние, интубиран, вече е в добро състояние и екстубиран от 2 дни. Контактен, адекватен, храни се, активно рехабилитация, задържа добри стойности на кръвно-захарния, на кислородния анализ, така че може да кажем, че там върват добре нещата. Така. Въвеждате ли други лечебни? Информацията също, която ви дадохме малко по-рано, тези кръвни продукти могат по закон да се обработват само в Националния център по трансфузионна хематология и в другите 5 центъра в страната. Работната група, която беше натоварена, се свърши работата. Ясно е какви са критериите за получаване на такава плазма. В момента се оборудва работното място, лабораторията, която трябва да е извън мястото, където се обработва друга кръв, така че да няма никакъв риск. И е изяснен от правна гледна точка възможности за използване. Така че в момента, в който Националният център по трансфузионна хематология започне работа, болниците ще имат възможност да искат такава плазма замразена съответната кръвна група. Телеграф медиа му... Ако може да допълна, направихме едно проучване в Пирогов. До момента всичките, които са изследвани за антитела, оказа се, че при 91 пациента наши персонал има вече изградени антитела.
Така че това са, може би, таргетната група, която след това, разбира се, колегите ще преценят кой от тях може да бъде дарител и ако има такова желание, ще бъдат призовани да дарят. Благодаря. Телеграф Медиа Монитор. Аз имам един въпрос към генерал Мутаджийски. Преди седмица казахте, че се изгражда електронна информационна система за всички данни. Докъде стигна? Това е един ми въпрос. Другия е след поетапното вече възстановяване на дейности, като вече предстоящо профилактика, имунизация, реимунизация, планови операции. Скоро могат ли и хората, нуждаещи се от трансплантация, да се надяват? Благодаря. Така, за трансплантациите в момента се изработват протоколите и те вече са завършени. Една от пречките, които да не се правят трансплантации за известно време, беше това, че нямаше достатъчно добре изградени сигурни протоколи в условията на епидемия от COVID-19. Сега тези протоколи вече са изградени и тази дейност се възобновява. Всъщност в заповедта на министъра, в последната заповед е упоменато. На практика все още не се е случвала такава дейност. Това е след като се яви подходящ донор, разбира се. И то ще се задейства веднага. Няма вече никаква пречка в това отношение. Другия ви въпрос какъв беше? Другия въпрос беше за електронната система, която очаквате. Електронната система, всъщност и ние много с голямо нетърпение очакваме, защото за сега данните, които се събират, са в, как да кажа, наръчен режим. С непрекъснат контакт на нашите координатори, с местните РЗИ-та, директори на болници, директори на лаборатории, за да може да уточняваме, но всъщност вие получавате наистина една много екзактна информация. Информационният център ни уверява, че това ще се случи съвсем скоро, да могат да попълват, има вече изработени електронни подписи, за да може всеки да вкарва данните своевременно и да се получава информацията съвсем навреме. Да уточните, ще бъде ли достъпен някакъв сектор от тази информация за гражданите? Като общ брой. Мисля, че и сегашната страница показва резултатите, само че те са след като ние ги съберем по този начин, който вече обясних. А тогава вече бройката ще се актуализира непрекъснато, независимо по кое време на денонощието. С постъпване на данни от съответна лаборатория ще се постъпват и данните и може да се виждат как се променят непрекъснато. Това съответно ще доведе и до отпадане на някои наши дейности, но все пак за сега информацията, която я подаваме, е с различни подробности, които със сигурност са интересни за гражданите по отношение на това каква е структурата на заболелите за денонощието, какви мерки съответно са предприяти и така нататък. Добро утро, Илона Русева. Теодора Трифонова, BTV. Само един въпрос. Колко хора от персонала на домовете, социалните домове и тези от самен тип са били изследвани? И смятате ли да предприемете някакви мерки в тези домове? В момента тече изследването на персонала от трите вида домове. Домове за стари хора, домове за хора с психически увреждания и резидентния тип открити жилища. Аз ви казах, че тяхната бройка е твърде голяма, над 15 000. Това са само домуващите, отделно е персонала. То ще продължи поне седмица, дори повече, защото няма как да поемат изведнъж лабораториите такъв брой, тъй като ние не спираме да изследваме останалите, които имат признаци, болници, медицински персонал и така нататък. Паралелно върват и двете изследвания. Към момента последните цифри бяха 80 в домуващи и 30 души персонал. Като огромната част от тях всъщност са съсредоточени в Видинско, това са двата дома в Орешец и в Кула.
На другите места е доста оптимистична ситуацията към момента. В повече случаи или няма изобщо положителни, или са обикновено от персонала, санитарки 1-2. Така че там веднага действаме по такъв начин, че да сведем до минимум възможността за предаване на инфекцията вътре в домовете, като разбира се, мерките са насочени, то не е от сега, то е от самото начало, да прекратим до възможния минимум всякакви контакти на тия хора с външния свят, защото каквото и да се говорим, и виждате, че те се очертаха като едно от активните огнища на разпространение. След болниците, след завръщащи се наши съграждани, тези домове са най-рисковите и затова там е насочено вниманието. Какви мерки? Какви мерки? Обмисляте ли и нови мерки за тях? Мерките са тези, които ви казвам. Първо, непрекъснато изследване, отстраняване на персонал, който има и най-малки признаци до получаване на отрицателен резултат, прекратяване на всякакви външни контакти, включително посещения на близки и така нататък. И когато открием вече, не може тук да се направи един алгоритъм еднакъв, защото са много различни условията, различни са и при тях, някъде има възможност те да се отделят в самостоятелна сграда, където няма, ще бъдат извеждани болните в болница, а здравите, ако необходимо, в друг тип, включително и в хотели, има такава готовност от страна на Министерството на труда и социалната политика да покрива разходи, ако се наложи тия хора да бъдат настанени в друг тип заведение. Един въпрос, само извинявайте, към професор Балтов в Пирогов. Стана ясно, че има заразени 48 медици. Там вие казахте, че има един излекуван. Увеличава ли се тяхната бройка? И това пречи ли на работата ви? До момента са 48. От тях бяха съобщени тази сутрин. Общо 7 са излекуваните. Очакваме през тази седмица да мине карантината на още 14. Първата вълна от заразените в хирургичната клиника. Всички те са добре и чакат да имат 2 отрицателни PCR, да им изтече 28-дневната карантина. Що се отнася до другите колеги, имаме 4, които в момента са на лечение в Пирогов, в средно състояние тежко. Лекуват се, подобряват се. Надявам се, че правим всичко възможно да ограничим тези поражения, но както разбирате, Пирогов е болница, където достъпа на всеки е позволен. И немалко от хората идват абсолютно без симптоми и няма как да бъдат разпознати, че имат някаква такава COVID-инфекция. Това е и риск. Тук не става дума за смесване на потоци, тук по-скоро става дума за това, че има спешни пациенти, които просто спешността им налага понякога да действаме много по-бързо, отколкото да ги изследваме и да чакаме PCR резултата. Това затруднява ли работата ви? По никакъв начин не затруднява, защото Пирогов има изключително голям кадрови потенциал. Направили сме така, че дори половината от персонала в момента е в отпуска и изчаква, ако има нужда, да попълни необходимости. Анализирани ли са слабостите в лечебните заведения, в които има заразен медицински персонал? Още един въпрос. Само България сред всички европейски държави все още отчита увеличение на случаите на заразени с коронавирус. Твърдението е на директора на Европейския център за профилактика и контрол на заболяванията. Обмисляте ли ново затягане на мерките? И един сигнал, който стигна до нас, че практически никой не контролира дали в хранителните магазини се влиза с маски и задължението да се носят маски. Кой контролира този процес? Българско национално радио. По отношение на растящата заболеваемост в България, да, това е така. Имаме покачване на заболеваемостта. Никой не е отричал този факт. Въпреки, че има и такива, които твърдят, че въобще няма коронавирус в България. Но има нарастване на заболеваемостта. Все още системата може да се справи с тази нарастваща заболеваемост. Разбира се, отпускането на мерките поставя изключителни изисквания и към гражданите, които трябва да проявят своята съвест, да носят своите маски, понеже преминавам към втория ви въпрос, и да носят маски в магазините и във всички указани места, където трябва да се носят маски, в транспорта, в всички затворени помещения, които е упоменато в заповедта на министъра, и съответно санкциите там са упоменати по същия начин. Да, наистина наблюдава се редовно
нарушаване на тези изисквания, но би трябвало контролните органи да си свършат работа. Може ли само да допълня по въпроса? Аз не знам точно откъде са и впечатленията. Мен вчера ми се наложи да влеза в три магазина, не ме пуснаха и в трите без маски. Единият беше от голяма верига, другите бяха два малки местни в Овча купел. Разбира се, това не е доказателство за нищо. Имайте предвид, че броя на обектите на хранително-вкусовата промишленост в магазини, включително и заведения, в София 24 000, а в страната 72 000. Много е ясно, че ако човек сам няма на ум, че трябва да спазва и да сложи маската, няма как, то има как, отговорни са шефовете на магазините и Агенция по храните заедно с районните здравни инспекции вчера цял ден бяха на такива проверки. Знаете, че има и доста актове, има и спрени обекти, но няма как да присъстваш на всякъде 82 000 обекта в страната. Така че пак призоваваме хората сами да мислят за здравето, се не е някой на сила да ги кара. Но кой е контролният орган, до който може да бъде подаден сигнал, ако това е практика в някои от търговските обекти? Българската агенция по безопасност на храните. И не отговорихте на въпроса ми за слабостите в лечебните заведения с заразен медицински персонал. Изобщо не бих го нарекал слабостите и не е нужно да има такива внушения сред гражданите. В цял свят, където се наблюдава такава заболеваемост от коронавирус, едни от най-рисковите професии, това е професията на лекарите, медицинските сестри, санитарите и всички свързани с здравната система. Това са хората, които са непосредствено изложени на риск и в редица държави, всъщност аз не знам нито една държава, в която да няма заразен медик, или някакъв свързан с медицинското обслужване. Включително споменах и за такива грандиозни цифри, каквато е в Испания, 30 600 медици, а вече сигурно са повече, които са заразени. Независимо от използването на индивидуални защитни средства, а те са задължителни, абсолютно задължителни в болниците, и независимо какви пациенти се обслужват, има съответен риск за персонала да бъде заразен. Затова и препоръките, които винаги сме давали, това е да се избегнат до минимум рисковете, а именно да се в самата организация на работа, в самия работен процес, в идентифицирането на болните, в идентифицирането на персонал, който е имал контакт с такива заразени, в използването не само в работния процес, но и в местата за почивка на работещите в здравните заведения да се спазват изисквания за физическо дистанциране. Давах ви примери с Военно-медицинска академия, където е забранено в стаите за почивка на медицински персонал да присъства повече от едно лице в даден момент. Това са неща, които трябва да запазват нашия персонал и въпреки това рисковете остават. В самите отделения, в които се работи с COVID-болни, всъщност заболеваемостта е по-малка, отколкото в обикновените отделения. Там персонала е абсолютно мобилизиран, много добре осъзнаващ каква е опасността, и наистина в тези отделения е по-малка вероятността за заразяване. Отделно, че те носят и в индивидуални защитни средства, които са в пълен обем. Мила Мишева, клиника БГ. Обмисляте ли вариант за диференциране на мерките, конкретно насочено към възрастното население, например, като по-рискова група, и ако да, какви биха могли да бъдат те? Благодаря. В редица държави има такива примери, в които е забранено да излизат, например, възрастни хора или хора, които са с хронични увреждания. Сами може да си представите какъв ще бъде отзвука в България, ако такова нещо се препоръча или се въведе. Затова при нас все още са вербалните послания. Отговарахме на такъв въпрос последния път.
и изработването на така наречените чисти коридори за пазаруване, за ходене до аптеките, с ясните препоръки, че трябва през останалото време самите възрастни хора да се самоограничат в своето ходене по места, където се събират хора. Добро утро, генерал Мотовчийски, Станислав Балабанов, телевизия 7-8. Имам три въпроса към вас. Първият ни е свързан с медиците и с мерките. След като всички твърдяхте по време на брифинги, че имаме достатъчно облекла, достатъчно маски за тях, как ще коментирате думите, които са в пълен противовес с вашето мнение? Те са на председателя на Асоциацията на лекарите към спешна помощ, доктор Десислава Кателиева, която, цитирам, казва: колегите от спешна помощ са незащитени, и продължавам с цитата: човекът на телефона решава кои да са защитени и кои да отидат на адрес незащитени поради липса на организация и предпазни средства. Виждате каква е статистиката във Виден и Сливен, имаме такава и в Пирогов. Кой всъщност носи отговорност за най-важните ни хора? Това е първият въпрос. Всъщност, от каква организация тази докторка? Доктор Десислава Кателиева, председател на Асоциацията на лекарите към спешна помощ. Защото доктор Гелев съвсем други твърдения има и те са реални, защото ние много добре знаем и от местното, и от РЗИ-то, понеже става въпрос за Софийската помощ, как се извършва дезинфекция на линейките, как се извършва обличането на персонала и как е защитен персонала. И това не е съвсем кореспондиращо с истината. Тоест, искате да кажете, че това са неверни факти от нея на страна? Изобщо не са верни тия факти. Само ако ми позволите, айде за да не бъдем голословни, харесайте си една спешна помощ, ей сега след брифинга и нека да отидем да видим къде липсват облекла и маски. Най-висок клас. Просто цитирам думите на докторката. Момент само. Най-големия консуматор на лични предпазни средства в България е спешна помощ. Над 250 костюма дневно отиват само в София. Нито за момент, нито за час не е оставало без лични предпазни средства. Ако обаче някой на телефона повика някого за счупен крак, естествено, че не отива екип, облечен с пълните, с кафандри буквално. Затова е преценката по телефона. Добре, втория ми въпрос, тъй като имам още два въпроса, продължава да е свързан по една или друга форма с спешната помощ. Давам ви пример с станалия печално известен полет от Холандия от 26 април. Искам да ви уверя, че по никакъв начин не защитавам личното решение на гражданката, която е пътувала заразена и решила си прибере у нас, но при положение, че отново има факти, че е прелушало в самолета, че от България Air съобщават за проблем на борда, как си обяснявате тогава организацията на спешна помощ и изобщо организацията между институциите и изобщо да я допуснат да напусне аерогарата и да се прибере със собствен обществен транспорт? Къде е спешна помощ и къде са линейките в случая? Това е втори въпрос. Ако ми позволите да ви отговоря аз, относно полета и пациентката, тя е била привикана към граничния здравен контрол, не е изчакала консултацията с наш специалист, преминала е през паспортна служба и нашите специалисти са я гонили в багажното отделение на София. Там тя категорично е отказала да се върне обратно или да влезе в болница. Това, че е била недобре на самолета, граничният здравен контрол е информиран от други две лица, които са били близко до нея. Първо, и второто нещо, което искам да кажа, че в мига, в който тези такива хора, които са положителни или са болни, в мига, в който кацнат на летище София, по най-бързия начин гледат да напуснат територията на летището в посока родно място или постоянен адрес. Къде са ни властите, къде са ни термокамерите, нали трябва да има контрол? Там е най-силният контрол на практика. Всички кацат там. Искате ли да ви разкажа един друг случай, в който двама пациенти преди няколко дни термокамерите ги засичат с 34 градуса, температура телесна. Изолираме ги за един час и след един час тяхната телесна температура е 38 градуса. Автоматично се задейства междуведомствената процедура, която е свързана с гранична полиция,
летище, столично РЗИ, Център за спешна медицинска помощ, линейката по най-бързия начин влезе и ги закара в лечебно заведение, за да бъдат хоспитализирани. Как бихме могли ние да знаем дали някой пасажир, положителен или не, не е пил антипирети си преди да касне на летището? Ама те споделиха. Последен въпрос към генерал Мутафчийски. Понеже никой не пита премиера и ми стана много интересно да чуя вашето мнение. Верни ли са според вас цифрите, които сподели вчера, че в Европа са загинали само за изминалото денонощие 30 000 души от коронавирус? А вие гледахте ли последното изявление на премиера? Да, гледа го. И какво чухте? Той коментираше най-различни теми. Вашето мнение, дали са верни тези цифри, пита. Добро утро, от Вестник. Не искате да ми отговорите на този въпрос, извинявайте. От Вестник, Марица, два въпроса, ако позволите. Първият е какво стана с национално представителното проучване в Пловдив, какво показват резултатите. Вторият ми въпрос е отново към господин генерал Мутафчийски, дали има някакво покачване последните три дни след затихване, според мен, и на какво се дължи по-скоро това. И третия въпрос към по повод думите на доцент Балтов, кой тест е най-точен за доказване на антитела? Дали PCR или някакви други използват? Да, проучването в Пловдив. Да, върви работата и то много сериозно. Контактувахме с 7 държави в Европейския съюз, за да сме сигурни, че ще ползваме тия ELISA тестове, които са международно признати. Професор Мурджева, ректора на Пловдивския университет, се спря вече на едни от тях. Предстои да ги закупим тази седмица, само че там подготвителната работа е много дълга. Аз предупредих още в началото. Това проучване ще продължи вероятно повече от месец. В момента се определят по кадастъра точките, от които ще вземем, въпреки че има страшно много доброволци, но сме решили, че няма да работим на този принцип, за да бъде наистина както трябва по протокол. След което екипите, 10 екипа по 2 души ще посетят тия адреси, ще пуснем писма, започваме да набираме хората, които желаят да се включат. Това ще отнеме време, но ще ви държим в течение по изпълнението. Следващата седмица в Пловдив заминава епидемиоложката, която ръководи от Центъра по заразни и паразитни болести, самото проучване на място, така че в следващите 2-3 седмици те ще работят на терен там. Покачването на заболеваемостта е 3 пъти. От 2 пъти до 3 пъти, в сравнение с предишните 2 дена. Всъщност имаме 53 днес, преди това 69, 57. А преди това 2 дни сме имали 23 и 21. Това, което отчитаме като повишена заболеваемост, това е в области и в места, където преди това не сме отчели. Това е в Ямбол и в Хасково. То е свързано с точно тези полети от Холандия и с свързани лица, заразени от там и след това заразени фамилии, а също така и с откриването на случаите в старческите и социалните домове. На това се дължи повишената заболеваемост. Тоест, все още разпространението е клъстърно разпространение, където клъстърите са идентифицирани. Нямаме данни за дифузно повишаване на заболеваемостта. Даниела Пехливанова, Нова телевизия. Извинявайте. Има още един въпрос и с него приключвам. 8:30. Мога ли да попитам само за футбола, тъй като в Германия отпушват първенствата, БФС излезе с мерки за България. Дали у нас може скоро време да се случи това? Това е динамичен процес, който се оценява всеки изминат ден. Все още няма достатъчно разписани сигурни процедури, които да са за евентуално пускане на първенството. Но тук ставаше въпрос, и в момента такива теми се обсъждат, за възстановяване на тренировъчния процес. Те, това са малко различни неща. А може ли в тези връзки? Само последния. Само да кажа, че сме използвали от 7 различни фирми бързи тестове, така че не може да кажем нищо повече. Факт е, само ние ги използваме единствено да видим дали има антитела. Изобщо не разчитаме на тях, че те са по някакъв начин ще ни дадат диагнозата.
но като има вече изработени антитела, наистина те си лечат. Това е единствено, за което сме ги ползвали. Благодаря. Може ли, извинявайте, само да кажете и за театрите, и театрите, кината, музеите, кога и при какви условия могат да отворят те да възобновят своята работа? Обсъжда ли се с това? Ще препоръчате ли това? В момента не е актуален въпрос. С всяко охлабване на мерките, първо предстои да се види какъв е анализ от тези охлабени мерки и чак тогава те се обсъждат тия неща, разбира се, но те са в един период от повече от месец напред. Още един въпрос, може ли? Лъчезар Лисицов от Флагман. Според един от консултантите, например, доцент Мангаров, няколко стотин хиляди са заразените в България. Имате ли статистика на базата на бързите и на бавни тестове общо? Колко според вас ориентировъчно къде се намираме по заразеност и колко от заразените са болни? Това ми е въпрос. Въобще няма да коментирам изявленията на други. А това, което ние имаме като анализ, е, че откриваме 2 от 6 заразени. Това е, което имаме като анализ.